Здравейте отново, уважаеми зрители на канал 3 телевизията на народа. Продължаваме с трета част на днешното издание на Имате думата, където върви нашата днешна дискусия с събеседника ни Калин Карайванов, спортен журналист от вестник Телеграф. Видяхме добрите примери, нека минем към разочарованията. Една, видно от форумите, може би любима тема на широката общественост. Какво може да сложим в тази графа? Освен случая, за който говорихме преди малко, с мистериозните витамини, които съдържат кръвен допинг. Да, и теорията за световния заговор срещу България, която ще отидеш и обърка сметките на големите фаворити. Нали? Това винаги да, ни любим. Да. Другото, което е винаги любимата ни дъвка, е съдийската Тесла. Нали? Винаги нас някой ни порязва, винаги има нещо, което е извън колесно. От финала на Йордан Йовчев насам съм склонен да вярвам да, в това нещо, но това беше един очеваден случай. Да. Очеваден, който си остава за на сметката и на съвестта на съдиите тогава в Атина, но сега в Рио разочарованията. Ами сега в Рио разочарованията, използвам случая да кажа, че една тема, която 10 дена след като се случи самото събитие, продължава да е актуална. Става въпрос за Григор Димитров и неговото представяне в Рио. И не толкова чисто спортното му представяне, колкото държането му в олимпийското село. Аз за чисто спортното му представяне, естествено, всеки иска неговите сънародници, спортисти и идоли да върват напред. Но в крайна сметка не виждам никаква изненада. Абсолютно. Марин Чилич е с по-висок ранкинг. Единствената титла на Марин Чилич има голям шлем. Единствената му титла от US Open, където се играе на твърдо, при сходни климатични условия и общо взето по това време на годината. Марин Чилич на хардкорт, тръгнали му сервиза, положението става почти безнадежно и няма изненада в самата загуба. Какво ни разочарова толкова обаче? Точно така. Съгласявам се с теб, че в самата загуба няма нищо наистина скандално, разочароващо или така нататък. Това, което е голямото разочарование при Григор Димитров, беше поведението му след това. Или преди това. Тоест, най-общо казано, поведението му в олимпийското село. Тъй като Григор Димитров безспорно беше най-голямата звезда в нашата делегация, от него се очакваше да бъде своего рода обединител. Вместо това, той се превърна в разединител. Вашите зрители, предполагам, знаят случая за скачачани, който написа публично на Григор Димитров, защо не поздравяваш твоите съотборници в олимпийското село. Тоест няма как да си там, да носиш едни същи униформи с тези хора, едно също знаме на тениските и да не ги поздравяваш. Извинявам се. Приятел Даниел Стоименов, който ти е също колега, който се интересува от отразява спорт, беше направил един паралел между поведението на Григор Димитров и Новак Джокович след матч. Точно така. Защото Джокович, изненадващо или не, изяде един здрав бой от Дел Потро, след което избухна в сълзи, държеше си фанелката на местото на сръбското знаме, извини се на всички, че ги е разочаровал, че не е успял да продължи точно напред. Така. Реакцията му беше коренно различна. Абсолютно. Затова става въпрос, защото големият спортист си личи не само по реакциите, когато печели, а когато губи. Всъщност тогава разбираш колко наистина голям е той. В случая реакцията на Григор Димитров беше всичко друго, но не е реакция на голям шампион или на голям спортист, какъв да ти припомним на зрителите, каква точно беше реакцията. Веднага ти обяснявам. Буквално 3 часа след загубата си, той се качва на самолета, става и напуска олимпийското село и си тръгва в посока САЩ, за да се подготви за следващия турнир. Тоест, за него, може би, олимпийските игри са били просто някакъв турнир, който трябва да отиде да изиграе имиджово. А след самия матч реакцията. То е ясно, че професионалистите живеят един друг живот. Да. Там най-важен е следващия матч, най-важна е подготовката, специални хора и специален щаб прави календара. Тоест, това, че веднага е тръгнал да се готви за Синсинати, може би не е чак толкова коримо. Какво се случи на корта след края на матча? Тук нямаме последен съдийски сигнал, имаме последно ръкостискане. Какво се случи на корта? Веднага казвам за какво става въпрос. Веднага след корта, след като свърши матча, Григор Димитров отказа да раздава автографи на фенове, отказа да разговори с българските журналисти, въпреки че е длъжен. Тоест той не пренебрегна представителя на българските медии, пренебрегна хората, защото журналистите са там заради хората, те не са заради себе си. Просто можеше да каже няколко думи, дори да бъдат тези, които той обича да казва, предстои ни много работа, ще анализирам грешките си, ще продължа напред и така нататък. Прецедент ли е това? Въпреки че ние никога не сме имали, ние никога не сме вярвали, между другото, от времето на Орлин Станойчев, който беше вече сериозен състезател по времето, по което аз започнах да се занимавам с тенис. И Орлин Станойчев, самото му влизане в топ 100 беше нещо невероятно. Това ние да си мислим, че ще имаме тенисист, който ще е номер 8 в света, който ще играе полуфинал на голям шлем, който ще бие Новак Джокович в Мадрид по времето, по което Джокович беше то доста време насаме номер 1, но тогава беше в страхотна форма. Ние никога
не сме и мислили, че ще имаме такъв тенисист. Но защо непрекъсто върви една сюжетна линия с разочарованията? Поради проста причина, че за да те обикнат истински, хората не искат само да печелиш. Те искат да показваш съпричастност към държавата, която представляваш. И тук се хващам за твоите думи за Новак Джокович. Независимо съм дали той печели или губи, той казва, аз съм горд, че съм сърбин. Григор Димитров, когато загуби, той не казва нищо. Той просто подмина журналистите, стана и си тръгна. Но Джокович е една друга история. Той в началото на кариерата му също беше известен с доста чепатия си характер. Mm-hmm. След което обаче той се превърна в идол в няколко държави. Той е идол и в Италия заради болесното си фенство за Милан. Да. Той живее в Монако, говори френски, прави там инвестиции, прави непрекъснато инвестиции и дарения и в Сърбия, дари наградния си фонд от един турнир за щетите от наводненията. Фондация има в Сърбия, развива кортове и база там. Изобщо Новак Джокович почва да се превръща в, изобщо в един тип фигура за цялото сръбско общество, много над тениса съгласен и моментите класирания. Абсолютно съгласен съм. Тук става въпрос и следното нещо, че спортистите, както казах и в началото, изобщо не са само спортисти. Те са примери за подражание, популярни личности, посланици на държавата. Добре, да, ама много хора казват, че за поведението на Григор прозира менеджерски интереси и лоши съвети от щаба му. Кой нормален човек, без значение как се казва, на кого е зет, отношения семейни, отношения между една влиятелна фамилия и Българската федерация, абстрахираме се от всичко това. Но кой нормален човек ще посъветва състезател, който току-що е отказал да играе за Купа Дейвис, да се снима в Инстаграм как скача в един басейн и се весели, при положение, че току-що е отказал заради много натоварения си график за Купа Дейвис. Ако помниш, формалното оправдание тогава беше жизнено важната среща с Франко Давин, който 3 месеца по-късно беше уволнен. Абсолютно, абсолютно е така. Кой нормален човек ще му е такъв съвет изобщо, ако е това са съвети на менеджера? Ако изобщо става въпрос за съвет, тъй като според мен той спокойно може да си го направил сам. Тоест да не се е допитал. Тъй като Григор Димитров съгласи се, фен страницата му във Фейсбук, която е, българите там са около 30%, колкото и странно ти звучи. Тоест основната фенска маса на Григор Димитров е извън България. Те повечето може би са и музикални фенове, а не толкова фенове на тениса. Да, така че в това отношение Григор Димитров отдавна се е превърнал в един маркетингов продукт и може би в момента, както го погледнем, единствената звезда на България от холивудски тип. Тоест той чисто спортната му кариера отстъпва на жълтините. Отново да кажем, да, на фона на това, че никога не сме вярвали, че ще имаме тенисист от такъв ранг, да, на фона на представянето и особено на края на 90-те и годините от началото на новия век, където това е безспорно. Мисля, че ударихме историческо дъно някакво, особено в мъжкия тенис. Да чуем зрители, здравейте. Здравейте. Добър ден. Ало. Слушаме и в ефирите, здравейте. Тъй като говорихте за професионалния спорт, искам да ви кажа един, който от големите проблеми е, тъй като няма закон за спорта. Доколкото знам, предстои внасянето на този закон в пленарна зала. Какво очаквате да промени един закон за спорта? Един закон за спорта може да промени това частното финансиране към отделните спортисти за високо спортно майсторство. Да се признава за разход на фирмите да ползват данъчни облекчения? И данъчни облекчения, и всеки, който иска, просто всеки, който иска да помага за спорта или да бъде някакъв бизнес за него, да бъде защитен. Разбрах ви, аз също се надявам това скоро да се регламентира. Това действително е един дефицит, който от години стои като въпросителна. Закона за спорта мисля, че скоро трябва да влезе в пленарна зала. Дано той да допринесе за развитието и то точно в посоката, в която и нашия зрител каза. Благодаря му за обаждането. Да чуем още един зрител. Здравейте. Аз имам въпрос. Слушаме. Дали ще се промени медийното отношение към Григор Димитров, пък и към Гърбатов, и към още няколко такива човека, да не ги изброявам, ако по фейсбуците и по телевизионните студия, като ги канат, задължително трябва да казват приказката, че тая пропаднала държава и с тая мутренско управление, и тогава ще го заобичат, ми се струва повече. Аз това съм го забелязал, факти има за това. Майка му я скъсаха на Гърбатов. Отидаха на място да я питат още ли е членка на ГЕРБ. Медиите се отнасят с такъв отврат имам в себе си. Това е чисто политически, разбира си. Момчето не... Разбрах ви, благодаря. Смесват ли се политиката и спорта и трябва ли непрекъснато да търсим
някаква допълнителна сюжета ние да харесваме или да не харесваме някого, в зависимост от това какви са неговите конкретно политически предпочитания, приятелства. Ами конкретно за спортистите, да. Ами виж, тук в България има едно много специфично. Защото много хора казват, че това разделя, извинявай, само да допълна. Примерно, Кубрат Пулев преди 2 години, празнувайки рождения си ден, беше снимал своите гости, там беше и премиера, и хората казват, ми това моментално разделя, нали? Защото тези, които не са привърженици на ГЕРБ, биха променили отношението си към Кубрат Пулев, примерно. Тотални глупости за мен са. Това е поради проста причина, че в България има един специфичен момент, че най-добрите ни спортисти отказват да състезават за националните си отбори. Говорим за колективните спортове. Матей Казийски, който е най-добрият волейболист, отказва националния отбор по волейбол заради конфликт с федерацията. Барбатов отказва националния отбор по футбол. Близнаците в националния отбор по баскетбол също се отказаха. Григор Митров продължава да е длъжник. Т.е. ние сме една много специфична държава, в която си позволяваме най-големите ни спортни звезди да не се състезават за България. Защото нещо си. Защото нещо си заради някакви си конфликти, раздори и така нататък. Питам, толкова ли много спортни звезди имаме на световно ниво, които да си позволим да се откажем с лека ръка от тях? Тук към кого трябва да е насочен упрека? Към, примерно, Данчо Лазаров, Данчо Лечков или някой от многото данчовци? Или към самия спортист? Който в крайна сметка, както и ти казваш, в някаква степен е длъжник на всички нас. Спрямо силите си ние даваме. 50 милиона, да, толкова сме изработили като общество, толкова можем, но сме ги дали. Категорично съм съгласен с теб, че ръководството на самите федерации не могат да си позволят подобно нещо. Тоест няма как заради личностни конфликти да си позволиш да се лишиш от услугите на Димитър Бербатов, примерно в националния отбор. А трябва ли Димитър Бербатов, извинявай, да се преглътне или да се обере, както една моя приятелка обича да казва, да стисне зъби и все пак да се състезава за националния отбор, за национални с герба отбор на гърдите си, въпреки че изключително много го дразни някой, който се казва Данчо, пример. Въпрос на взаимни компромиси. Точно за това става въпрос. В такива компромиси винаги има две страни. И нито ли не е прав. Трябва да се правят отстъпки. В крайна сметка. Според мен върховният интерес е интереса на зрителите, абсолютно, на феновете и на данъкоплатците, именно, които с парите си издържат. Именно. Създаването поне, ако не друго, на тези спортисти. Да чуем още един зрител. Здравейте. Здравейте. Просто да допълна това, което каза вашия събеседник. Значи, за разочарованието, което претърпяхме, да кажем на първо място с човека, който беше в фехтовката. Значи той втората среща беше коренно променен. Къде е тук науката, нашата наука спортна, която може да го възстанови? Не разбрахме ли ние, че този спорт там зад всеки един спортист стои цяла империя и конгломерати от фармацевтични фирми, от някакви там институти, от възстановителни центрове и така нататък и прочие. И второ, от трибата боксери, които се явиха нашите, не ви направим впечатление момиченцето. То просто беше неориентирано. Световна шампионка, спечалила доста турнири по Баку, насам да даде, излиза и просто се остави да я бият, като деца се едно, че за първи път се качва на ринга. Разбрах ви въпросите. Благодаря ви. Ще ги изкоментираме след малко. Искам да чуя още един зрител, защото почва да ни притиска времето. Здравейте, слушаме ви. Ало. Здравейте, вие сте в ефира, ако обичате, намалете звука. Благодаря ви. Значи, бих искала да се свържа с предаването, в което сега току-що се говореше за Григор Димитров. Предаването, в което току-що се свързахте. Моля? Вие се свързахте току-що с предаването. Аз не чувам, значи, тако съм изключила съм си телевизор. Така, слушаме ви, че ви не притиска времето, наистина. Слушаме ви. Казвам само за една минута. Да. Значи, този, който не разбира от тенис и не знае за какво става дума, първата 50-ка в света почва да печели. Ако не е до 50-то място, няма печалба. Този човек, Григор Димитров наречен, плаща на още не знам колко души е екип. Мога да кажа и колко са душите, защото го знам. Казвам се Венета Йосифова и живея на 20 април 26. Каквото искате, публикувайте за моето мнение, но казвам, че хората нямат право да плюят по Григор Димитров. Това е единственият човек в света, след Малеви, който за когото се чува в света и за когото чуват
целият свят чува за България. Не само за Григор Димитров, а за България. Това е моето мнение за чуване. Благодаря ви, но искам да ви кажа по колко много линии не сте права, госпожо. Благодаря ви, че казахте в ефир домашния си адрес. Той силно не ни интересува. Така, първо, не е вярно, че тенисът започва да става печелив, когато човек влезе в топ 50. Това категорично не е вярно, първо. Тенисът става печелив още с победи на чаленджери и на фьючерси. Също може да е печелив при един добре подреден календар. Второ, Цветана Пиронкова също игра полуфинал на Уимбълдън. И категорично не е вярно, че освен Малеви, Григор е единственият тенисист, който е станал известен в света. А пък да е единственият спортист, който е станал известен в света, е още по-невярно. И това е обидно и към Христо Стоичков, и към Стефка Костединова, и към безброй многото талантливи спортисти, и към Ивет Лалова, и към който още щете. Така че нека не бъркаме фенството с критиката и с плюенето. Всеки има право да критикува, всеки има право да изисква, но тук не става дума за хейтърство, а за един доста качествен и експертен разговор за спорт. Изискванията се бъркат винаги с хейтърство. Защо и с това приключваме? Ами, поради простата причина, че тук не сме свикнали да си казваме истината директно. Тоест, създаваме си някакви идеализирани образи на герой, каквито едва ли не те са изтъкани единствено от положителни качества. Тоест, Григор Димитров е известен, да, той е герой, за него ще говорим само хубави неща. Не. Когато Григор Димитров не е прав, ние сме длъжни да му кажем, че не е прав. С което не се превръщаме в хейтери, а в абсолютно. Хора, които изискват в крайна сметка. Аз професия. Мисля, че хората, които се интересуват от тенис и от Григор Димитров, са тези, които всъщност критикуват или са привърженици. Естествено, най-много се радват, когато той победи, абсолютно. Така че в това няма нищо абсолютно. Ненормално. Благодаря на всички, които се обадиха днес. Останете с новините на канал 3 и ще се видим утре в 5 в Имате думата.